Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че ако искате да пазарувате ефтини игри, може да го направите от G2A, като линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. А сега да започваме и да видим какво ще открием днес. Три супер скъпи, но и супер безполезни неща, които можете да купите. Diamond Crypto е най-скъпия телефон на света. Изработен е от платина и розово злато и е украсен. Това винаги съм се чудил, имало е някакви такива телефони, като Vertu, Ferrari и други марки, които са с накичени някакви камъни по тях и струват супер много пари и са с джава на тях. Тъфа! Цен с около 80 диаманта, струва 1,3 милиона долара. Само че за тази цена не получавате нищо повече от най-обикновено старял модел телефон, който единствено му държи батерията повече на съвременните смартфони. В Манхатън се предлагат най-скъпите паркоместа, просто защото ги няма. Най-скъпото можете да си го поръчите за 250 хиляди долара. Или направо си хванете автобус. В предишно видео ви показах най-скъпия алкохол на света, Tequila Lady 925, струващ 3,5 милиона долара. Всъщност това е с бутилката. Без нея алкохолът струва точно 11 000 долара. Три супер скъпи, но и... Само заради една бутилка да дадеш толкова пари, айде моля ви се. И това после няма сигурно да го пият, за да си остане с оригиналния алкохол вътре. И като мине време, и като попадне в някои други ръце, директно ще си го изпия като сокче. И чакай да помогнем на момичето. Да не спука гума, искаш ли да помогна? Не съм спукала гума, сменя маслото, не виждаш ли? То маслото не се сменя там. Абе ти на мен дей да ми казваш откъде да сменя. Ясно, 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 ясно. Я не философства и тръгвай си, да, няма нужда от помощ. Нека си смени маслото жената. Пътели ламано. Чупапи му няня. Чупапи му няня. Това заболя. Пътели ламано. Не искам да го гледам пак. Вече мога да казвам цялата българска азбука за по-малко от 3 секунди. Тренирам го вече няколко седмици, днес го направих перфектно. Сега ще ви покажа. Да бе, сигурно. Абзия! Не ми вярваш? Изгледай го забавено, сега ще го пусна. Който се връзва на тия неща в интернет е страшно просто. Вече мога да казвам цялата българска... Много съм съгласен. Онлайн обучение, има ли някакво значение, или е поредно то мъчение, направи ми изречение, в което онлайн да има значение. Онлайн обучение, има ли някакво значение, или е поредно то мъчение, направи... Ами, доколкото съм чул, не е никакво мъчение, защото един ако напише домашната, смятайте, че целият клас си е написал домашната, нали така, ей, знам какво правите вие. А тази песен няма да я коментирам. А посягал ли сте някога на жена? Посягал съм на много жена. Обаче това води до много, много, много детия, така да го кажа. Всякакви деца имам. И това е проблем. И затова предпочитам да си посягам сам. А посягал ли сте някога? Предпочитам да си посяга сам. Не мога. Когато сготвиш каквото той ти каже... Нямам значение, ти си измисли. Горкото момче ще си остане гладно. Ако така ми направят, моментално излизам и отивам да си купувам баничка и си я ям сам. Сигурно си майка ми, че правя, като съм може би даже и се друса. Оле, майко, детето ми! Жори, това е моят камион! Сигурно пуши пи! Кво беше това? Може би даже и се друса. За камион, че ли се сбиха? Оле, майко, детето ми! Жори, това е моят камион! Да! Леле, майко, за едно камион... Може се размениш гърдите с някоя твоя колежка, коя щеше да е тя? А! Чакай малко, ти ме хващаш от вратата за краката. От вратата, така е. Да. Може ли сега такива въпроси да ми задаваш? От вратата за гърдата, да. А! Та, коя щеше да е колежката, ако... Коя щеше да е колежката? Мисля, че това въпрос е малко несериозен. Защо? Ми аз за гърди не мога да завидя.
Така ли? Да, бих завидила за клип, ага, за песен, ага, за нещо така свързано с това, което правя. Но така зададен въпрос е в това предаване с тая тема, мога да ти отговоря директно. Да. Отговори ми директно. Единствено с Азис. Единствено с Азис? Да. Би се разменил. Защо? Защо с Азис? Моля! Ако можеш да се размениш гърдите с някоя твоя колежка, коя ще ще... Интересно. Ще имам продължение. Защо с Азис? Да чуем. Ами защото... Интересно ми стана. Размера е такъв, какъвто беше моя предишния. Размера на Азис е колкото твоя предишния. А ти си сменяла няколко пъти ли? Не, преди да влезна в отбора на... Ага. А, всъщност естественият ти бил. Естественият ми бил. А сега от колко време си с изкуствен? Не знаех, че си изкуствен. 17 години. А колко беше голям естественият ти? Ми, за съжаление, като на Азис. Като на Азис. Добре. Какво означава? По-скоро, както обичам да се шегувам, вместо на мама, съм се метнала на тати. Ясно. Ясно. Защо? Скоро не съм правила. Ето ви телефона в задния джоб. Това е много мазно. AK за връщане, Усофето. Добре. Домашните хора, проблеми. Хора, ме помогнете. Нещо става с PlayStation-а. Като го включа, издавам много странен звук. Чуйте. Стига, бе, пак ли ще играеш? Какво да правя? Какво да вземеш, не знам. Някаква голяма пръчка. Или един ключ и в килера. И си цъкаш на спокойствие. Странна работа. Аз готвя. Чистя. Аз играя с Еверли. И какви задължения имаш? Да не се влюбвам в други красавици. Странна работа. Аз готвя. Така, бой. Чистя. Най-трудното му се е паднало на него. Неща в моята холандска квартира, които просто имат смисъл. И така започваме с факта, че във всяка стая има мивка вътре. Обаче пък в банята мивка няма. И сега сигурно се чуете, тогава какво има в тази баня? Ами освен туалетната, точно до нея, има и врата към терасата, дами и господа. Към терасата. Ма това е гениално просто. Кой не би искал сутрин, докато се дриска, пеят птички, съседа му маха, слънцето гледа, грее му в лицето. Е, това е щастието. И това предполагам си е по холандски стандарт, що ме квартира. Или го е правил някой откачен. Какво ще този път? Японското ме име ли? Японското. Яма до яма. Път яма до яма. Всеки месец от заплатата си заделям за ремонт по окачване на автомобила. Колко? Между 300 и 600. Ето заплатата стига ли ти за да ремонтираш колата? Интересно. Сигурно първата страница, първия номер е майстора сигурно. Леле. Аз нямам интерес да се прави този път. Ето на един човек, на който бизнеса просперира, майстора на кули. Е така изглежда България. Я да видим. След 10 години Борисов. Ето така. Оле, майко мила! Как се казваше този път? Тук трябва да се влачиш. Creepy Facts, част 34. Това е замъкът Хаускъл. Построен е едва през 13 век и се намира в Чехия. И като за първо път го видиш, се казваш замък като замък, какво толкова? Но започваме с това, че повечето от прозорците са му фейк. И очевидно не е бил създаден за живеене, тъй като е нямал нито една кухня, нито пък течаща вода. Локацията му също е супер странна, тъй като повечето резиденции и замъци са строени на стратегически места. А този замък се намира посредата на нищото, заобиколено от гори и блата. Всъщност този замък е построен върху една бездна, която е толкова дълбока, че никой не е виждал дъното. И много хора вярват, че това е път към ада. Замъкът е построен, за да прикрие тази дупка и да затвори злото вътре. Когато строежът вече бил завършен, на много затворници им било предложено да слязат долу и да видят какво има на дъното. Много малко се съгласили и повечето никога не се е върнали. А тези, които се е върнали, които са около 2-3, изглеждали 30 години по-стари. Също така не е бил толкова изплашен, че са го приели в лудница. И 2 дена по-късно е умрял. Creepy Facts, част 3.
отивам да се спусна там да видя какво ще стане. Този рак, моята сотрия! В дома се не види как беше. Петър Байков, Питър Паркър, плет пете по пет пъти преплита. А, сетих се, да. Овен. В Америка е по-позната като зодия печка. Телец. Малко се римува с кюнец, което пък е част от печка. Близнаци. Това е символът за близнаци от 15 век. Така като ги гледам, студено им е и на тях им трябва печка. Добре да спирам с печките, обещавам. Рак. Ами, вие си знаете. Лъв. Като нещо, което не ми излиза от главата 65 години. Защо има зодия лъв, но не и зодия тига? Дева, дискриминацията, дева. Козирог. Да, между другото. Телец. Има лъв, пък няма тигарей. Когато забравя да сложиш по-опит. Това не е табуретка, е трикрако столче, което съм го направила аз. Да, бе. Да, и е за всички. И мога да седна. Естествено. Само и не можеш да седнеш. Нещо в Чернобил. Какво трябва да видим? Нека проследим. Крипи! Знаете ли, че в Саудитска Арабия днес протича проект за създаването на град Неом? Един технологичен град, в който ще живеят роботи с изкуствен интелект. Робот София е първият робот в историята на човечеството, на който се дава гражданство. Но нека се върнем на Неом, първият град направен на земята за роботи. Проектът е стартирал през 2017 година. Принца на Арабия казва, че Неом проекта се е родил след публикуването на визията за 2030 година от Световния икономически форум. Очаква до 2030 година този проект да приключи и да им струва около 500 милиарда долара. Казва, че град Неом в бъдеще ще бъде най-технологичният град на света. Градът ще обхваща площ от 26,500 квадратни километра и цялата енергия ще бъде получавана от слънцето с панели. Град Неом в бъдеще ще си има собствена икономика, закони, система и нация. Роботите там ще произвеждат нови роботи и нови технологии за хората. Майчице мила, това е ненормално. Мамка му, явно наистина миналото ни се обаща. Наистина, познах я по плаката, тя е моята жена. Наистина, ще я взема, искам да ме гледа като принц, ще живее, тя ще работи, мамка му. Ще я взема, тя ще работи, вика. Ужас. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.